И здравейте, печаги, аз съм Горилката, съм си и 9, с мен и Цака и Тонката. И днеска, познайте какво. Ще залагаме в CSGO Dope. И съм си взел кутийки специално за залагане. Абе, допе. И са. Взел съм си 3 фалконки и 3 хрома. Тройки. Дап. И са трегопцата. Пак. Не. Така. И готово. Сега ще ме вкара в CSGO Dope. Айде. Не знам, с около 15-20 цента ще съм. Айде. Сега не искам да вкара. Само не ми казвай в следващия поп, че ще се отчаям. Айде, влизай. Влизай му, айде. То пак влезна. То май иска да ни вземе със средния пръст. Айде и аз влезна. 18 цента. Само толкова. Нищо. 9,23. Нищо, аз ги взимам. Тия с малко проценти винаги ги взимат. Или с тия най-големи. Ама сега ще ги взема. Аз съм смехоран. Тонка смехоран. Днеска тази по история смехоран. Много... Да, аз съм смехоран. Да, смехоран номер 1 съм аз. Не знам. Аре, сега снимам клип. Айде! Тони, да знаеш, снимам клип. Айде. Още 20 секунди. И ги цепиме. И ги чупиме. Айде, бе. Се ударам. И... сега ги чупа. Чупа ги. Да, Тонката е смотаняк. Трай. Какво ще спечелим? Загубата. Айде, видех се, ма нема да съм. На много пъти се видех, нема да съм аз. Много пъти се видех. Не! Циганка. Да, как ще ни вземеш ти, бе? Къв си ти, бе? Хора, това беше от мен. До другия път.